Добро утро на 4-ти лунен ден. За разлика от вчера, този ден е спокоен. Трябва да се потопим в себе си, в вътрешното си пространство, да си спомним за рода, да си спомним за нашите корени и да почувстваме тяхната сила и тяхната енергия. Важно е да общуваме с близките си, да бъдем позитивно настроени и да вярваме в успеха. Афирмация за този ден е: аз се доверявам на своята душа, избирам доброто и светлото, творчеството и любовта. Аз се доверявам на своята душа и съм благодарна на всичките си предшественици за това, което са ми дали. Дарявам любов, взимам сила от рода и вървя в живота с любов. Да бъде!